И днес ще поотваряме малко кутийки в хилкейса. Също ще играме и батали. Но първо мисля да започна с малко кутийки да поотваряме. Днес бюджета ни е $27 или евро, не знам какво се води. И се чуда с коя кутия да започна. Дали ще имаме късмет тук? Сега ще видим. Мисля, че нямаме. Кутията 5 евро. Не извадихме 57 цента. Кутията е 7 евро по-точно. Не 5. Добре, с тази нямахме късмет. Дайте видим някоя друга. Така. Тази. Дали ще ни донесе късмет? Как мислите? Пробваме нея. Дай. Това дали е скъпо? Да, но. Не много батърска. Ако беше нещо друго, ще да по-добре. Но дайте видим баталите. Има ли някакви интересни? Имам за доста пари. Аз предпочитам да цъкам едно в едно. Ама я ще влезем тук да видим. Не стана. Айде, тук ще влезем. Кутията е 3,50. Биха, ама даже не съм и напечал с 50 цента. Няма нищо. Имаме още 10 евро. Да видим къде да влезем. Тук може би някой влезе. Като цяло не съм виждал много ютубъри да снимат в Hellcase, български по-точно. Реших да пробвам така ни 50 лева да видим дали ще извадим нещо. 10! Браво бе! Доста добре. Я да видим. 12 кутите уили са. Айде, тук ще влезе. Добре, айде, ще направя една. Дали ще върши. Ще влезе ли някой днеска? Така най-мраза да чакам. Па не ми се играе с ботове, защото с ботове шанса да паднеш е много по-голям. Защото си играе срещу сайта като цяло, а па ако си срещу други хора, нали, шансът е по-добър. Тогава според мен е 50 на 50, поне аз така си мисля, не знам, мой да не е така, но... Няколко имаме, почти 7 евро. Хайде видим този печага е наредил 15 кутии. Или ще върже нещо? $2,60. Или ще се избият поне парите. Водим с 30 цента за сега. Трябва ми падне нещо хубаво. Те са на една цена. Водим с доста вече.
Айде, вържи, грифонче. Няма как. Да ви кажа на минимална печалба топич. Само да видя нещо. Това ще го продам. Може би и това ще го продам. Или да го продам за апгрейда. Пробваме едно апгрейдче. Само видим какво може. Тази страна ще стане. Я да видим. Не. Добре, ще пробвам и това за апгрейд. От същата страна, обаче ще играем за нещо тъпо е за това, например. И това не го даде. Тъпичко. 240. Аз ще пробваме тук. Стопич. Не знам какво ще стане. Него доси по-скъпо доста. Ужас. Май загуба пак, да. Той има би и трите битки, между другото. Какво се случва? Добре, имаме 3 кинта. 3 кинта имаме. Знаете ли? Мисля да направя така. Кинта за това ще го обърнем и ще се молим на Господ. И това го даде. Разгеле. Колко правим общо? 22. Въобще не сме на печалба, между другото. Освен ако не извадим нещо. Дали ще ми даде още един апгрейд, вие какво мислите? Това ако мога извада. Процентите са много малки. Много са малки процентите. процента имаме тук. Само да видим. Тръгна да ги вада. Ние сме на загуба. Какво да вада? Само да видя какво му извада. От трите айтема. Дали има нещо интересно. Може само по 3 да се трейдва. Мога извада нещо, другите ги изиграя. По принцип един мак 10 бих извадил, ако има някакъв хубав. Чайте видим какви има. Има чисто нов такъв. Добре. Ще извадим един мак, ще ни останем 8 и ще ги изиграем тях. Ако върже нещо, върже. Не са ли сме ние? Айде бе, ай тук. Вчера си вкарах дигала, чиста загуба.
Чакаме офертичка. Ето е офертата. Има ли нещо? Не, чисте. Не, няма нищо. Така. Добре, дайте да играем още малко. 4 човека, тук много рисковано. Предпочитам максимум 3 човека да има. Айде, тук ще влезем, каквото стане. Някой влезе. Добре. За 20 цента. Не виждам смисъл. 3. Айде, тук сме. Да видим. Ще вържа ли нещо интересно? Това... Да, то си не избива грам за лога 40 цента. Ти луд ли си? Дайте пробваме с няколко кутия за 5. 5,30. Ако има... Това е нашата кутия. Има една за 5, само продадена. Какъв е то кейс? Какви готини работи е дропвал. Ще ни даде най-тъпото 100%. Дайте ще я пробваме. Дано ни върши. Маля като... Ако беше дало... Ако беше дала като... Да. Разбира се, защото ще ни даде най-тъпото. Добре, дайте го апгрейдваме това. За това ще играем. Да не го пусне. Даде го. Добре. Добре. Така. Ще го продадем това. Ще дадем някакъв кейс. Батъл. Имаме 4,60. 4,60. Къде е нашата битка? Само да намерим. Айде, тук ще влезе. Някой ме изпревари. Тук ще стане, влезнах. Добре, хора, да те видим какво ще стане. По принцип те кутии не са много готини, ама ако дръпне някой рядък предмет, ще стане хубаво. Какви са тези ми за по 4 цента, бе те? Ето, на него му дръпна, но на мен няма да стане май. Да. Дай ми нещо хубаво. Не стана. 1,70. Айде при топич. Топа не стана. Добре, ще създам аз една. Дай 3 човека, имам 1,70. 1,70. Това. Например. Да не влизат само хора.
Това 12 долара. На доста голяма загуба сме. Ама такъв е хазарт. Няма какво се направи. Няма ли я влезе някой? Ако не влезе, пускам ботове. След малко. Поне дръпнахме нещо. Айде. Ботовете ще бият по принцип, но може да имаме някакъв късмет. Сега ще разберем. Едва ли. Да. Даже не е на печалба. Да отворим нещо и тук. Такива кутии съм отворил сигурно 100 и никога не ми е дал емката. Няма и да ми я даде. Имам за още малко. Ще мога да направим някакъв батъл с центове. Мога да изловим някакъв късмет. Кой да знае. Добре. Така, този път 4 за 30. Това ще сложим. Сега ще влизат по-бърже. Поне така си мисля. На тези къси битки влизат хора. Какво се случва, бе? Даже тук не влизат. Това не е реално. Това не е реално. Добре, ще влезе някъде. Ето този. Айде. Да се напълни. Това не е реално. Толкова батали има и никой не влиза. Айде още един. Тук в Хела само един път ми върза и ми даде от кейс 5,50 ми даде 90 евро калашник. Си го смених и си взех АВП-нце, но пак това му беше. Айде още един. И да приключваме с клипчето. А 5000 човека, никой не влиза. Паси. Какво снимаме от 20 минути? Да, това няма как да е реално. Айде, един човек ни трябва, бе. Разкън. Сега това те учи как ми ще ни бие. Толкова време. Дай някой хубав айтем. Нещо половина. Да, ето той ни би той. Добре хора, това беше. Ако ви хареса, коментирайте, харесвайте.
и до скоро.